вечер, уважаеми зрители на канал 7. Здравейте, дами и господа, добре дошли, скъпи приятели, в това прекрасно, хубаво съботно вечерно време. Радвам се да ви видя, че сте тук. Добре сте ми дошли, дами и господа. Така. Уважаеми зрители, една седмица нямаше шоуто. Решихме екипа и аз да си вземем отпуск, поне за минимум една седмица. И затова миналото издание нямаше епизод на шоуто на 7. Но ето, че тази събота този път се възвършваме с пълна сила и продължаваме напред. Така, много рано почваме, защото аз нямам какво да кажа в момента. Уважаеми зрители, Софийския апелативен съд ни подготви една много интересна за мен изненада. Предоставям ви първата тема. Благомир Коцев остава в арест и цитирам: Софийският апелативен съд остави в ареста кмета на Варна Благомир Коцев, обвинен по разследване за корупция и участие в организирана престъпна група. Решението е окончателно. То е взето с особено мнение на един съдия от тричленния състав. Според мнозинството в съдебния състав, получаването с показания Диан Иванов подробно описва дадените му от Коцев указания как да събира средства. За показания на Иванов 2 октомври съдът посочи, че те не са опровергаващи предходните, а само за лична негова защита. Също така, основаното предложение, че Коцев е извършил това, за което е обвинен, остава, като за свидетелстват както показанията на Иванов, така и на Пламенка Димитрова. В определението пише също, че Коцев все още е кмет на Варна и макар и под домашен арест би могъл да повлияе на разследването. Законовият срок за задържането под стаж продължава да не е прекрачен. Особено мнението е на съдията Андрей Ангелов. Той посочи, че от започването на разследването обвинението е включило и неустановено лице народен представител. Разследването се води 11 месеца, а депутатът все още не се знае кой е, въпреки че целият им брой е 240. Съдията допълни, че има злоупотреба с право за включването на този депутат от страна на държавното обвинение. Прокуратурата трябва да прецизира обвинението, заяви съдия Ангел. Край на цитата. Нямам коментар по тази тема. Разбрахте много добре, че ППДБ, който буквално уж се пазят от корупцията, но реално корупцията ги води тях. Дами и господа, започваме с втората тема. Академик Николай Денков. Борисов отклонява вниманието от особените проблеми и си спечели време, цитирам: ротацията пропадна заради опита да се легитимира политическата власт на Пеевски от Борисов. Цялата тази побая, която виждаме днес, ние няма как да я легитимираме, затова заяви съпредседателя на парламентарната група на Продължаване промяна на Демократична България, академик Николай Денков, в предаването още от деня по БНТ. Телевизията майка. Ние искаме две неща: да бъде свърнен Пеевски от политиката и държавата да продължи да работи, защото хората имат очаквания, поясни той. В момента от всичко, което и чуваме, Борисов иска да вкара повече Пеевски във властта. Не виждам какъв формат ние можем да се появим. Ние вече имаме опит с подобна коалиция, обясни академик Денков. По думите му беше супер разцепено по темата дали искат да продължат да управляват с Пеевски. Очевидно правителството е доминирано от новото начало. Според Денков няма как да се стабилизира държавата при това положение. Гледната реч на Борисов имаше няколко цели да отклони вниманието от основните проблеми, защото той не знаеше какво да прави в следващите дни. Втората, доколкото да позволи на Пеевски да влезе в парадния ход, и третата е към Има такъв народ и БСП. Да знаят, че тяхната роля изтича или ще се преформатират според Пеевски, или се заминават, обясни той. Пачек видяхме, че купувачите на гласове са абсолютно безкруполни и те решават какъв ще е резултат от махалите. Зависи председател на парламентарната група на ППДБ. Няма как да подкрепим Наталия Киселова като председател на Народното събрание, каза академик Денков и допълни: нека да видим какво ще продължат. Ключове въпрос в следващите дни и седмици ще бъдат бюджетът. Край на цитата. Ти ли бе, големия академик? Ти ли точно реши да говориш за Пеевски и Борисов, като вие сте в една партия с Пеевски и Борисов? Вие сте дори по-зле от Възраждане, честно ви казвам.
По-зле от възраждане няма. Нищо, че възраждане са запазват самото българско влияние и само в лева и в руското обаяние. Вие сте дори по-зле от европейските държави, които също с парламентарни такива особености, подобни на Франция, например. И не веднъж, не, аз май съм казвал в личния ми, в наличия ми речна работа, но не съм казвал в ефир. Държавната политика е като едно мазе. И в това мазе има празен буркан. И в празния буркан е държавната политика в България. Това е. И точно, бивш министър-председател на България, който съсипа държавата още повече, за да направи България едно ганно място за живеене, да го няма. Сега, дами и господа, продължаваме с третата тема. Кирил Петков. За първи път, както започва процеса срещу Коцев, чух един смел, свободен човек да изрази реалните аргументи. И цитирам. Поздравявам съдия Андрей Ангелов, тъй като за първ път съдия каза истински доводи, каза пред мен Кирил Петков, бивш лидер на Продължаваме промяната Демократична България. След заседанието на съда, той допълни, че следващата седмица в Европейския парламент има дебат и всички аргументи на Андрей Ангелов ще бъдат изложени. Това, което съдия Ангелов заяви, че обвинението се предоверява на показанията на Пламенка Димитров, без да ги проверява, което намалява тяхна достоверност. За пореден път държавното обвинение беше укорено, че събира само угодни за него доказателства без такива в полза на Коцев, каза адвокатът Владимир Николов. Аз съм си казал и още от първата тема и така. Но тези думи на Петков е така, аз мога леко да се съглася с него, но някои неща, нали, за Коцев са така. Друго няма. Уважаеми зрители, това беше първата част. Аз с вас ще се видим само след херката паза след с нас. Ето отново след рекламите. Време, дами и господа, с поредната рубрика Пътищата тарикатите. Гледам.
Време е за вицове. Така, започвам с първата тема. Докторе, съпругът ми никога не се дояжда, не се допива. Не се и доспива. С една дума, значи сте бездетни. Втори виц. Малката, много си готина. Ха! Кажи нещо, дет не знам. Колко е едно по... Не, дай. Колко е 8 по 8? Трети виц. Препазливият и Господ го пази. Робе, Кирчо, так му да си подпиша в ритуалната зала и свърши мастилото химикалката. Четвърти виц. Хайде да спрем да пушим. Защо? Да спасти пари? Хайде да спрем и пиенето. Че какво ще ги правим толкова много пари? Пети виц. Контролно. Учителката ходи покрай чиновете. Май чувам гласове. Иванчо. И баба чувала да си пие хапцията. Беше толкова грубо. Шести виц. Скъпи, какви жени предпочиташ? Умни или красиви? Нито едните, нито другите, скъпи. Не знаеш, че обичам само от тебе. Ооо, това толкова мило. Седми виц. Май. Защо в малките населени места никой не дава мигачи? Защото всички се опознават и знаят къде отиват. Осми виц. Като говориш с жена, не трябва да забравяш, че с цел подобряване на обслужването, този разговор ще бъде записан и то за вечни времена. Девети виц. За светлото бъдеще се грижат политиците, за светлото минало историците, за светлото настояще журналистите. Десети виц. Защо изневеряват жените? Защото търсят красиви емоции, романтика, истинска любов. А мъжете? Защото са свине, мръсници, простаци. 11 виц. Каква е правилната дължина на полата? Поне 2 см след целулит. 12 виц. С какво се занимаваш? Хакер съм. Ау, интересно, разкажи ми. За теб или за мен? 13 виц. Връща се шефът в офиса петък следобед и вижда, че подчинените му си пиват биричка и си лафят. Дали съм казал, че по време на работа не може да се пие? Един от подчинените. Че кой ти работи? 14 виц, слушайте червена точка. Скъпи, ще ти призная нещо. От 3 години съм лесбийка. Браво, ма! Сливи ли имаше в устата, че чак ми сега ми казваш? Последен вид 15. Пак служете червена точка. Или не? Оставете червена точка. Оставете червената точка. Оставете. Съпрузи правят дълго време секс. Мъжът изтощен. Жената го съжалява. Миличък. Как си ме се изборил? Сега да имаше някой да те смени. Дами и господа, това беше тази вечер. Останете следващата събота от 23 часа, защото на 7. Ако искате още такива епизоди, абонирайте се за канала на PKXY Production, защото ме гледате тъпо гадно. Абонирайте се за канала на PKXY Production на YouTube, изписва се PKXY Production на латинца. От мен и от целият екип, който е реализирал това предаване, ви пожелавам лек и спокойна вечер и останете с програмата на телевизия Канал 7.